който му завижда, хич да не вижда. Ми така е много от Аудито Quattro. Е много силно, най-хубавата бърза кола кара само ми така. Тариката специално само за ми така. Калашника от Карнобат. А като канадике ни така те Ауди са сабре. Душманен бударе, никой нащите перавел. Лелеле, ту сияно динилоги, бари Германия, ту сияно патрони. Яша, ми така, ти си човека за 100 човека. Който му завижда, хич да не вижда. Ми така е много от Audito Quattro. Е много силно, най-хубавата бърза кола кара само ми така. Тариката специално само за ми така. Калашника от Карнобат. Тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. ей, Няма да завиждате на ми така, колкото и да го копирате. няма шанс да го достигнете. Той е оригинала, който го мрази само под краката. Му да лази, който му